Добро утро от мен, уважаеми зрители. По традиция, новогодишната програма на Българската национална телевизия е изключително очаквана, гледана и обичана от зрителите. Тази година тя е под наслов Балканска штръклица и започва от 20.30 на 31 декември, след което от 22.30 зрителите ще могат да се насладят и на продължението новогодишен калейдоскоп до 1 часа. В студиото при мен е едно от най-обичаните лица на БНТ през годините, по-настоящем водещ на предаването с БНТ за винаги, Драгомир Драганов, с когото ще си поговорим малко повече за това, което зрителите ще видят само след няколко дни. Но първо нека да видим малко от един трейлър да пуснем. БНТ 1! БНТ 2! БНТ 3! БНТ 4! Помните ли старата детска играчка Калейдоскоп? Да се насладим на най-актуалните и вечните български хитове с звездите от 4 поколения. Да се посмеем от сърце, да си спомним и да помечтаем. Гледайте новогодишен калейдоскоп. 31 декември, 22.30, БНТ 1. Здравей! Здравей! Честито Рождество Христово! Честито Рождество Христово на всички зрители на Българската национална телевизия. Какво можем да очакваме от новогодишната програма тази година? Много добро настроение. Това очакваме всяка година по традиция. И рецепта за това да се получи една перфектна новогодишна програма, разбира се, няма. Винаги ще се намерят хора, които ще я харесат много, ще кажат, че е много по-добра от всичко това, което са гледали до сега, и такива, които ще критикуват. Ако нещо се харесва на всички, то не става за нищо. А на мен ми се струва, че новогодишен калейдоскоп, един спектакъл по идея на режисьора Станислав Терзиев, е едно забавление за 4 поколения зрители, защото в него участват 4 поколения артисти. Кои ще традиционно, са те? Традиционно, разбира се, големите звезди на България. Не мога да пропусна имена като Тони Димитрова, като Васил Найденов, като Веселин Маринов, Богдана Карадочева, Георги Христов и Нели Рангелова. И в същото време една огромна група от изключително популярни млади имена, начало с Любо Киров, с Миро, Графа, с Папи Ханс, участва Мила Робърт, участва рапърът Искрата, участват Михайла Филева и Михайла Маринова, участва Дара Екимова, и всички те са подготвили най-големите много и най-актуалните си хитове. Много разнородна аудитория се обхваща. Именно поради тази причина спектакълът се нарича новогодишен калейдоскоп. И не случайно и провокацията в трейлера, когато се чухме по телефона, аз ти казах, ти знаеш ли какво е калейдоскоп? Знам какво е калейдоскоп. Даже го обясних и на няколко човека вчера. Така е. Повечето от съвсем младите зрители на телевизията едва ли са си играли с калейдоскопа, но в... Не съм си играла, трябва да кажа, че не съм. Не си си играла. Никога, никога. Това са тези вълшебни тръби, приличащи на далекоглед, в които всъщност ние виждаме едни постоянно променящи се цветни изображения, които рисуват много ярки, много пъстри картини. Но именно в динамиката на това, случването на тези картини, е удоволствието, насладата, която изпитваш. И има хора, които могат да гледат в, така, през малкото ученце на калейдоскопа дори часове наред. Разбира се, трябва да застанат срещу светлината. Тоест, за да видиш и да се насладиш на новогодишната програма, която БНТ предлага, трябва да седнеш и да я гледаш с целия си позитивизъм. Трябва да си с добра компания, с приятели, с хора, които обичаш и които те обичат. А когато поради някакви обстоятелства я гледаш сам или в един много тесен кръг, да речем семейство от двама души, трябва да отворят сърцата си за добро, за надежда, за усмивка. Трябва да си помечтаят, че новата година ще им донесе нещо също толкова пъстро и ярко, колкото е гледката на един калейдоскоп от постоянно променящи се изображения. Имайки предвид годината, която изпращаме, въпреки че всяка година правим такива обобщения, какви са основните послания, които зрителите ще намерят в програмата? Тъй като всъщност аз съм тук като част от един много сериозен екип, който стои зад реализацията на тази програма, аз съм написал сценария на водещи. Не на хамалите, те си имат други сценаристи, освен това те са невероятни импровизатори. Камен и Тончо са едни прекрасни актьори и ще веселят, сигурен съм, ще веселят огромно количество от зрителите, които имат, разбира се, които имат чувство за хумор. На нова година повечето хора имат чувство за хумор. Посланията са именно към това, да бъдем по-добри един към друг, да се надяваме, да правим всичко, което е по силите ни през следващата година, следващата година да бъде по-добра от тези преди нея.
Как се намира баланса между различните поколения? Ти спомена колко много пъстри звезди от най-различни сфери, не само в музикалната такава, но и по принцип актьорите са изключително пъстри, така да се каже, като един калейдоскоп. Как се намира баланса? Всъщност, Станислав Терзиев е един режисьор с изключителен опит в реализацията на проекти, свързани с българския шоу-бизнес. За никого не е тайна, че това е човекът Евровизия, както го наричат. Той е до голяма степен фактор в българското участие в този толкова престижен конкурс, за който аз не спирам да се надявам, че отново ще се завърнем на неговата сцена. Реализирал е десетки концерти, спектакли, работи и познава всички звезди на музикалната ни сцена. И именно в това да съчетаеш хора, които много рядко се срещат на една сцена или се срещат най-вече, когато присъстват на така наречените корпоративни партита, където зрителят, т.е. клиентът избира кого да види. Тогава се случват срещи като тази. На сцената един до друг или един след друг излизат на пръв поглед несъчетаеми артисти. Пропуснах да спомена, че в програмата с най-доброто от репертуара си много стилни песни участват и фолк диви като Десислава, Преслава и Анелия. Но това, че те застават райдом до съвсем млади циркови артисти, до една оперетна звезда, каквато е Александър Мутафчийски, до балет Електра, който впечатлява с невероятно пишни костюми, създава именно това усещане, че е помислено за всеки го. За всеки, който пред екрана. Новогодишната програма не е филм, не е документална форма, която да гледаш без да откъсваш очи. Ти казваш на някого на здраве. Ти поглеждаш телефона си, защото си получил съобщение. Ти ставаш, за да погледнеш дали всеки миг ще изкочи баницата с късметите от печката и топла-топла ще я завиеш, за да може да бъде разрязана, когато настъпи часът за теглене на късмети. Така че не може да имаме претенцията, че ще наблюдаваме нещо така, някаква съвършенна художествена форма. Ще присъстваме всички заедно пред екрана на едно ярко, много ярко, вижда се от предварителния трейлер, забавление за различни поколения зрители. А разбрахме за изключително пъстрата музикална палитра, но нека да кажем няколко думи и за актьорския състав. Актьорите са двама. Всъщност това са Камен Воденичаров и Тончо Токмакчиев. В Щърклицата на режисьора Митко Шарков пък има цяла плеяда от комедийни актьори. Аз изкушавам да те поканя да гледаш из БНТ завинаги, защото ние сме също своеобразна част от новогодишната програма. С няколко доста все пак, да, специални. Все пак започваме в 19 часа. Точно преди По света и у нас. Веднага след По света и у нас пък продължават всъщност специално подготвените програми. А какво може да видим тогава? Можеш ли да издадеш малко? Мога, разбира се, с огромно вълнение ще припомним на зрителите онези, без които не можеше да настъпи новата година за едни други четири поколения. Великите комедийни актьори на България — Стоянка Мутафова, Георги Парцалев, Татяна Лолова и Георги Калоянчев. Ще видим някои техни позабравени скетчове от стари новогодишни програми, но ще се убедим как сатирата е успявала на езика на Езопов език да каже неща, които в комунистическия строй се казваха в тесен приятелски кръг. Ще ги видим как са звучали и от екрана на телевизията, например. А след това ще продължим разговора в студиото с днешните звезди на Сатиричния театър — Калин Сърменов, Албена Михова, Елена Атанасова и Боби Турбото. Лелета, наистина Леле. Звучи доста, доста обещаващо. Да. Пак изключително пъстра палитра от интересни личности. Между другото, държа така да защитя частта на моето поколение, че въпреки, че сме малко така по-отвеяни, може би, според много хора не толкова следящи какво се случва, големите български имена, както в музиката, така и в киното, са уважавани и от нашето поколение, така че ще гледаме с интерес. Ами да, знаеш ли, е нещо от кухнята на нещата, което зрителите не знаят и нямат представа. Всички си мислят, че Михайла Филева и Мими Иванова няма за какво да си говорят.
Това не е така. По време на снимачния процес на една такава многогодишна програма, ние екипа се наслаждавахме на изключителното уважение, с което изпълнителите от толкова различни поколения се отнасяха едни към други. Те нямаха желание да си тръгват от студиото и можеха да си говорят още и още и още, да споделят впечатления, да обменят мнения за това, което всеки един от тях вижда като творческа изява на другия. Така че това е много една много радостна страна, макар и останала зад кадър, а на кадър, в кадър зрителите ще видят запечатано настроението на тези наистина големи звезди. Предстои да видим, уважаеми зрители, гледайте новогодишната програма на БНТ, която обещава много забавление и хубаво настроение. Сега обратно към Симеон.